Здрасти, аз съм Катя. Обичам природата. Използвам всяка свободна минута да катеря планини, да скачам с бънджи или да летя с парапланер. Практикувам йога и се старая да се храня здравословно. Влюбена съм в моята кухня. Защо ли? Защото е нестандартна като мен и изразява точно моята същност. Светът е модерен, но не традиционен. Напомня ми за скалите на Гранд Каньон. Не съм била там, но съм била на Калиакра и мисля, че е почти същото. Шегувам се. Много харесвам етажерките си в цвят озрял портокал. Те изцяло освежават визията на моята кухня. Дръжките са от стомана и формата им много ми допада. А всички шкафове са толкова раздвижени, че ме кара да се чувствам щура и свободна. Има механизми за плавно и безшумно затваряне, което я прави много удобна за ползване. Чухте ли? Не, разбира се. Елате тук, елате. Тук зад вратичката. Имам скрити помощници. Въртящи стелажи, етажерки, които ми помагат да съхранявам много неща. А ъгловите шкафове са ми най-интересни, защото са проектирани така, че максимално мога да използвам пространството в кухнята, особено при трудно достъпните зони. Това е моята кухня, казвам ви. Упс! И това не е проблем. Долната част на кухнята ми е от алуминиев профил, който я защитава, когато разлея нещо по пода. Лесно се почиства и я прави защитена. А батерията с удължител е страхотна. Мога да мия доматите тук и едновременно тенжерата тук и то с такова удоволствие. Ето това наистина е моята кухня. Трябва да тръгвам на йога. А вие искате ли такава кухня? Искате ли моята кухня? Разберете повече на kuchniprego.com. Само през септември може да вземете от шоурум и дизайн студио Прего Русе тази кухня и да получите напълно безплатно корекция до 3 шкафа, за да паснат идеално на вашето пространство. Безплатен проект, съобразен с вашето помещение. Безплатна доставка в рамките на град Русе. Безплатен монтаж. Разбира се, че може да направите този готов модел кухня ваша, като при нужда от още допълнителни шкафове ще получите 20% отстъпка от редовната им цена. Яко, нали? Това не е всичко. Всички уреди за новата ви кухня ще са с 10% отстъпка.